Hello. Здравейте. How are you? Как сте? You look very relaxed for a relationship talk. Доста така спокойни изглеждате за темата за връзките тази вечер. Many new faces from the past. Има доста нови лица, които са се появили от миналото. Really nice to see you. Много е хубаво да се видим. Wonderful information we had. Чухме една чудесна информационна част. Just pick up on something they said before I start. Ако искате нещо, питайте свързано с нещата, които те говориха. How many of you looking for a perfect relationship? Всъщност аз ще кажа. Raise your hand. Кой от вас търси перфектната връзка? Oh, come on. Don't be polite here. Дайте сега да бъдете твърде любезни. So you will find a perfect person. Ще намерите перфектния човек. But the perfect person you find, но този перфектен човек, когато ще намерите, he will say, wait a minute, I'm looking for the perfect person. Той ще каже, изчакай малко, защото търся перфектния човек. If you want a perfect relationship, are you perfect? Ако искате перфектната връзка, помислете, вие перфектни ли сте? Very painful question. Доста болезнен въпрос. So we'll start. И така, да започнем. You know, of course, this is a big subject, as you know. Това е една много обширна тема. And on the way here, I was thinking about what to say to you. И докато идвах насам, си мислих какво да им кажа на тези хора. And I feel happy that we have to do this. Много се радвам, to talk about relationship. че можем да говорим за връзките. I also feel sad. Но също така и ми е тъжно. Look at the state of the world. Вижте сега докъде сме се докарали в този We have свят. to come in a room and pay money and talk about something that naturally that we receive in this life. Просто трябва да идваме в зали и да плащаме такса, за да говорим за нещо съвсем естествено в нашия живот. What happened to our world? Какво се случи в този свят? If many years ago they were talking about the past, yes? Милена и Наталия говориха за миналото. If many years ago people found out that we be sitting in a room talking about relationship, they would be horrified. Ако хората от миналото са си мислили, че някой ден хората ще се събират и ще говорят за връзките в зала, ще бъде ужасяващо. They would think we are crazy. И щяха да ни мислят за луди. But this is what we have now. Но така или иначе това имаме в Let's try момента. to do the best out of it. И нека се опитаме да извлечем най-доброто от ситуацията. Our life Нашият живот is a meeting. е една среща. We came here Появили сме се, to meet. за да се срещнем. Think about this carefully. Помислете върху това. This is what's all about. Това е всичко. The whole life Целият живот. is, I would like to change the word life into another word. Искам да променя думата живот в нещо друго. Life is a relationship itself. Животът всъщност е една връзка или From взаимоотношение. the moment you're born, От момента, в който се родите, you have to relate to somebody. трябва да се свържете с някого. And you may know this information. Може би тази информация ви е позната. The only organ in your body Единственият орган в тялото на that човек, cannot function alone който не може да функционира самостоятелно, without a relationship без да има връзка, is your brain. това е мозъкът. If your brain doesn't relate to anybody, it will not grow, you will not survive. И ако мозъкът на човек не може да се свърже с някого, няма как човек да порасне и да оцелява. If you meet a person Ако срещнете човек, and a person tell you, който ви каже, I am not interested in relationships anymore. не се интересувам вече от връзките. This person is desperate. Този човек всъщност отчаяно има нужда от They cannot have това a нещо. relationship. Но не може да има връзка, But they found a way и не може да има връзка и си е намерил начин stop their pain about in their inability to have a relationship. да спре да изпитва болката заради невъзможността да има връзка. The worst thing that happened to anybody, Най-лошото нещо, което би се случило на the някого, biggest problem for humanity, най-големият проблем за all човечеството, of us, за всички нас, is our inability е неспособността ни to have healthy, natural да relationships. имаме здравословни, естествени връзки. This is a struggle for everybody. Това е нещо, което е много трудно за всички. And as you heard from them, Както чухте от Милена и it Наталия, seems to be getting harder and harder and harder. сякаш това нещо става все по-трудно. It's amazing because we have more and more and more information.
Много интересно, защото от друга страна притежаваме все повече и повече информация. If information Ако информацията is intelligence, е интелигентност, then we will not have problems with relationships. тогава не бихме имали проблеми с връзките. So information is not intelligence. Информацията не е интелигентност. So we are learning more and more and more. Ето, ние учим все повече и повече. How many of you read a book научаваме. about relationships? Колко от вас са чели книга за взаимоотношенията? Дигнете ръка. So you can advise your friends. Ето, вие бихте могли да съветвате приятелите си. You will do a very good job. И сигурно добре ще се справите. And your friends will advise you from the book they have read. А пък вашите приятели ще ви съветват от позицията на книгата, And която as I те са say, you will чели. have a great time together. И както обичам да казвам, ще си прекарате чудесно. Relationship is Заедно. not in the mind. Но връзките, те не са в ума. It's somewhere else completely different. Те се намират на абсолютно различно място. When I do a lot of work with people for many years, Когато вече съм работил много години с хората I couldn't understand why so many people are angry with their parents. и през годините все се чудех защо хората толкова се гневят на родителите си. And you know, obviously, I don't have to explain the reflex on the relationship you have now. И няма нужда да обяснявам как това влияе на сегашните връзки. Then I started to accumulate more and more experience and observations. И с течението на времето натрупах повече опит и наблюдения. What I'm going to tell you is not new, but it's good to hear it again. Това, което ще ви кажа, не е ново, но е хубаво да се чуе пак. Every one of us has a structure of a relationship in your brain. Всеки от нас притежава някаква структура, конструкция за връзките в ума си. There's hundred of names for this. За това има най-различни названия. It depends on what book do you read. Зависи от това каква книга четете. Okay. The structure of the relationship in your brain made up of three things. Тази конструкция, която имате в съзнанието си, е изградена от три неща. Number one, Първото, how your parents как родителите ви held you, са touched ви you, държали на ръце, как са ви докосвали and looked at you, и как са ви гледали, с какви and очи, spoke to you. как са ви говорили. This number one. Това е първото. Number two, Второто, how did you endure как сте преживяли, the relationship with your parents, понесли връзката с вашите родители and how much you rejected your parents. и доколко сте отхвърляли своите родители. This is the second one. Това е второто. The third one is Третото е the culture you live in, културата, в която живеете, your religion, религията your ви, politics, политиката your education. и образованието. These three Тези три неща cooking something in your brain, приготвят, все едно се готви нещо в and the ума result ви is и в резултат на това your relationship, how you interact with people. се получават вашите взаимоотношения, начина по който вие общувате с други. And something important we need to know about relationships. И нещо важно, което е необходимо да знаем за връзките. Your relationship Вашите is връзки, a reflection вашата връзка е of отражение who you are. на това какви сте вие. It's a measure Това е една for мярка you за вас самите. how stable you are. Доколко стабилни сте вие. Sorry about this. Съжалявам, че трябва да го кажа. If you're not able to have a good relationship. Ако не можете да имате добра връзка. If you want to measure your stability, measure your stability as a person. Ако измерите своята стабилност като човек, It depends on how the relationship is you have in your life. това може How да стане. stable it is. Ако искате да измерите, това може да стане като измерите стабилността на връзката си в живота. This is really important. Това е важно. The other thing that is important, Другото важно нещо, the way начинът you handle your relationship по който се справяте, отнасяте в is the way връзките си, you do absolutely everything. е начинът по който правите всичко останало. How you deal with your friends, Как се отнасяте с how you приятелите, deal with your money, как се отнасяте с парите, how you deal with people at work. как се отнасяте с хората в I will go работата. as far as how you drive your car. Дори бих стигнал и до това, как шофирате. If you drive your car with foot on the brake and the gas at the same time, this is what you do in your relationship. Ако шофирате като едновременно натискате и газта и спирачката, вероятно това се If you случва и brake във in all of a връзките. sudden, Ако натискате спирачката if you внезапно, speed too much, ако прекалено бързо карате, a reflection of your relationship.
Това също е отражение и на But връзките. the relationship is more obvious Но във връзките това е много по-очевидно, because you can control your car, защото да, човек може да you контролира can control колата си. anybody, Ю? can control anybody, you Мо- can, Можете да контролирате човек, but not your partner. но не и партньора си. Why? Защо е така? Because they are at home waiting for you. Защото сте си заедно от дома. You cannot escape. Няма как да избягате. So when you're at work, you can run home, close the door, and relax. Да, в работата може да си тръгнете, да затворите But then вратата, your partner arrive, обаче вкъщи идва and the партньора house ви start shaking. и къщата започва да се So клати. you cannot escape. Оттам няма как да избягате. This is why makes this subject very interesting. Затова тази тема е много интересна. One of the reasons Една от причините, people upset with their parents поради която хората се тормозят във връзка с which родителите си, people share about this in the seminars all the time. нещо, което хората винаги споделят на They are семинарите. doing great service for psychologists. И това е голяма услуга на If you психолозите. didn't have a mother, there'd be no psychologist. Ако нямаше майки на този свят, нямаше да има и психолози. So thank to all the mothers we have work. Така че да благодарим на майките. Here is the reason that's very difficult now, very difficult. Нещо, което е доста трудно, When всъщност. you are born, Когато детето се роди, you're born with in your brain a system то се ражда с една система в ума, that's entitled, че му се Entitled. полага and that system и тази система receives. може да получава You всъщност. are born with this, Човек е роден с усещането, че може да получава. and you don't know anything different. И не знаете, на този етап не знаете друго. The child doesn't know no, the word no. Doesn't know. Детето не знае думата не. Doesn't even expect it can ever happen. Дори не очаква, че това може да се случи. So the child is born, Ето детето се ражда many things happen. и се случват най-различни неща. I have not met many people actually survive the childhood without any damage. Не съм срещал всъщност някой, който да е оцелял детството си без да е бил наранен. Something happened to everybody. На всеки са се случили So разни your неща. experience when you come to this life Така че преживяването, когато човек се and роди, suddenly something goes wrong, че нещо се случва, your не както parents трябва. move away from you, Родителите ви се отдалечават neglect от you. вас. neglect you. Неглижират ви, не ви It has to обръщат happen достатъчно sooner or внимание. later. It has to happen. То трябва да се случи рано или късно, This is a massive shock to the brain, actually. което е един сериозен шок за мозъка. And this happened in the first year of your life. И това се случва в първата година на In the живота. first year of your life, Тази първа година there is no intellect, no reflection, no thinking, от човека няма интелект, рефлексия или мислене. only experiencing. Единствено преживявания. And this what sets you up И това ви подготвя for all your relationships in the future. за всичките ви връзки в бъдещето. This is not new information for us. Това не е нова информация за нас. The only problem here is Единственият проблем е, this information че тази информация is unconscious information. е несъзнавана. It's stored somewhere, Тя се съхранява някъде and you learn when you grow up, you do many things, и когато човек порасне и прави най-различни неща, but you have something in the background. все си носи нещо някъде на заден план. And when you meet a person, И когато срещнете човек, obviously in the beginning, разбира се, fantastic. в началото всичко е фантастично, you all madly in love, we know these stories. всички са много влюбени, знаете But тези истории. here is the most critical moment. Ето кой е най-важният момент. The moment you make a connection with a person В момента, в който се случи връзка между will activate the Вас. early connection. и другия човек, се активира тези ранни връзки It will also activate the early disconnection. и се активират също и ранните прекъснати And the brain will връзки. start experience the shock. И тогава човек изпитва шока, But between then and now, so much has happened to you, of course. въпреки че между първите моменти и сега са се случили And we have най-различни developed неща. that structure И се изградила тази конструкция. that we use it in every relationship. Но ние не я използваме във всяка връзка. Most books talk about these things.
В повечето книги пише за тези неща, But really, knowledge is not enough. но самото знание не е достатъчно. Your relationship with your partner, now, if you have a partner, В сегашния момент, връзката ви с вашия партньор, From ако my имате perspective, такъв, от моята гледна точка, is the only way to heal. е единственият начин човек да се лекува. There is no other way. Няма друг начин. Obviously, you can go to therapy and work this way also. Разбира се, човек може да ходи и на терапия, да работи и по този It's начин. another option. Това е другия вариант. But you also have option available to you in your relationship with a person. Но имате и този вариант да работите върху себе си с човек във връзка. Both of you must be conscious and willing to do this work and help each other. Много от вас са осъзнати и са готови да работят по този начин и да And си this is помагат един на друг, Another journey. което е друг вид пътуване. But remember this word. Но помнете това. We came here to meet. Ние сме на този свят, за да се срещнем. I'm not talking about something spiritual or anything like this. Не говоря за нещо духовно. But life is a meeting. We are here to meet. Просто живота е нещо, в което ние трябва да се срещаме. All the books and psychology and everything talk about the word connection all the time. Всички книги и всички психолози говорят за това свързване. We cannot survive without connection. Няма как да оцелеем без свързването. The last thing I'm going to say, because this can contradict something I'm saying at the same time. Последното, което ще кажа, и то може би ще е в противоречие с нещо, което съм казал преди. Has two intentions. Every person has всеки човек има две намерения. the desire to be with a person Желанието да бъде с друг човек and the desire to be free. и желанието да бъде свободен. What a conflict. Вижте какъв конфликт. How are we going to solve this one out? Как ще го разрешим? So when you are with a partner, Така че когато човек е с партньора си, when you're so close, когато са много близо един до друг, you want to go away. и веднага човек иска да се отдръпне. When you're away, Когато хората са разделени, you want to be with them. искат да са по-близо. This is the making of schizophrenia. Това е пътя към шизофрения. And this is the struggle of everybody. Но всъщност това е борбата на всеки But if you един. think about it Но carefully, ако внимателно се you will замислите, discover something else. ще откриете и нещо друго. Your brain here Вашият мозък has left side and right side. има лява и дясна страна. The left side Лявата is about doing, е свързана с правенето на нещата. freedom, creation. Свободата, създаването. And the right side А дясната is страна about being. е свързана с това да бъдем. They are kind of the same. Това са почти едни и същи The left неща. side is the man, the right side is the woman. Лявата част е мъжа, дясната е жената. But the man has a woman inside of him and the woman has a man inside of her. Но мъжа има жена у себе си и жената има мъж в себе But си. the man has an unconscious woman inside of him. Мъжът има една неосъзната жена в себе си, And the woman has an unconscious man inside of her. а жената има неосъзнато един мъж в себе But си. then the world now started to get all mixed up. Но сега в днешно време нещата се смесват. The unconscious come into the conscious. Подсъзнаваното, несъзнаваното излиза на And things are beginning to повърхността get confused. и нещата започват да се объркват. And this is another issue. Това е вече друга тема.